В предаването сутрин с нас сега видеовръзка с Любомир Любенов, математик и преподавател и организатор на математически състезания. Както знаете, здравейте! Здравейте! Как се случват квалификациите, подготовката тази година за тези състезания? Това вече е втора година сме в пандемия, можем да кажем, че изкарахме едната така вече въртим втората. Миналата година квалификациите за състезанията бяха отложени за месец юли. Тази година обаче сме малко по, така да се каже, по в ритъм и направихме квалификациите вчера. Българската квалификация за две състезания, открито първенство на Азия по математика и Тайванската математическа олимпиада. Проведохте ги? Проведохме ги. Какво? Имаше ли нещо специфично, съобразено пак с пандемията, или тази година беше малко по-свободно от към мерки и организация? Всъщност, трябваше да проведем в малко по-дълъг период от време квалификацията, поради това, че капацитета на залата трябваше да бъде съобразен с 30% от вместимостта, от броя на хората, които могат да попаднат и да работят вътре, с цел сигурност на децата. И изпълнихме това. Това беше по-различното. Иначе всяко едно от тези състезания си носи своята специфика, и поради което се радват на успех сред българските млади математици, таланти. Какви бяха участниците тази година? Ами, участниците бяха като започнем от София и стигнем до Русе, цялата страна. Това са и немотивирани деца, които печелят на български състезания, на международни състезания, награди, но те са мотивирани да напредват в науката и го правят успешно с активното съдействие на своите родители. Колко бяха като брой, или той брой е константен всяка година? Не, броя не е константен. Тази година имали сме години, в когато се квалифицирали по 200 човека. Тази година бяха само 80. Но така или иначе, все пак квалификацията е първата стъпка, идва и втора стъпка, която е твърде недефинирана, защото финалите са насрочени за Куала-Лумпур и Сеул. Дали ще може да пътуват децата до там или не, това е проблем. Това до известна степен демотивира, но пък така или иначе квалификацията се случи. Дойдоха най-добрите деца и мисля, че получих и удоволствие от задачите, и от постигнатите резултати. От Стара Загора имаше ли представители? Да, Стара Загора, между другото, почва да напредва бавно и сигурно с крайни тенденции на присъствие. Стара Загора имаше деца от математическата гимназия, от основните училища в града, така че имаше старозагорско присъствие, и то вече увеличаващо се. Тенденциите са ясни. А резултатите готови ли са? Всъщност там трябва да се класират децата за съответните участия в, както вие казахте, в Куала-Лумпур и къде още? В Сеул. В Корея. Да. Резултатите ще бъдат проверени от организаторите на тези прояви, така че ние сканираме работите и ги изпращаме. Те си имат начини, по които проверяват работите, след което следват квалификация, резултати и обявяване на резултатите. Нямаме съмнение въобще не може да съмняваме в успеха на нашите деца, защото те не само са участвали в квалификация, но са участвали в много финали. Да. Що се отнася до финалите? Какво е ясно? Какво знаете и какво не знаете на този етап? Имам предвид чисто организационно. На този етап финалите на Азия Open трябваше да бъде в Сеул. Знаем, но това трябваше миналото година да бъде в Сеул. Не беше. Тази година вече повтаряме същия график. Финала на Тайванската олимпиада ще бъде в Куала-Лумпур.
миналата година трябваше да бъде. Тоест ние изоставаме с една година на практика, но всичко това си има обективните причини и знаем, че за сега там ще бъдат финалите В тези, да. в тези страни. Датите ясни ли са? Датите са края на юли, почти по време на Олимпиадата в Токио. Той за нея няма категорична сигурност дали ще се проведе в крайна сметка. Имаме едни Не ще. въпросителни. Според мен ще се проведат. Така Олимпиадата в ли? Токио ще се проведе, ще се проведат и нашите И състезания. вашите ще се проведат. Как Друг ще е въпрос. пътуват децата също не е ясно. Да, ясно е. Пътя е ясен. А, Те са го пътя е ясен. пътували не. Въпрос е, Те са го пътували не да. веднъж. Но така или Но в иначе. пандемия не са го пътували. Така че, Пандемия не. да. Пандемия не, но така или иначе предстои да разберем и трябва да бъдем много внимателни. Да, вие ще пътувате ли? По принцип не пътувам. Да, добре. Така, има си българска организация, Да. има си родител, който ще придружава, всяко дете се придружава от своя родител, защото пътуването в Азия наистина е проблем, защото това е друг континент, други порядки, други температури, други храни. Въобще имаме лош опит, например, от Камбоджа, така че можем да все пак да Да. бъдем предпазливи към тези неща. Ами, ще чакаме, значи, какво? Резултатите и от тук нататък момента на тръгването за Да, края на юли месец. от тук нататък ни предстоят няколко прояви. В началото на юни ще направим поредния финал на Клуб математически таланти, след което следва 8-то издание на Математика без граници в Несебър. Започна летния маратон по математика започна. И междувременно предстоят, макар че те не ви касаят пряко, всъщност не знам де, но националните външни оценявания, които не знам, четвърти клас ще се провежда май до последно. Четвърти, седми, десети. Така че и там имаме, ще си говорим за математика и за подготовка. Да, там е масовото Да. тестване, масовото изпитване. Да, така че има какво да се очаква, да се надяваме, че онлайн обучението е донесло необходимите резултати, в което се съмнявам. Вие се И това съмнявате е за онлайн обучението? естествено. Добре, какъв... този вариант, който беше въведен, подходящ ли беше с това въвеждане на график с смесеното присъственото онлайн обучение? Това по-добрия вариант ли е от изцяло онлайн обучение или изцяло присъствено? Това е по-добрият вариант, но доколкото разбрах, има ученици, които са били в училище само 30 дни, Да. което означава, че някой е смятал грешно. Хубаво, че Антонета Стефанова се появи на хоризонта. Говорите за шампионката По по шахмат. шахмат, нали? Уникалната Антонета Стефанова, да. Да. Добре, на финала да кажем всъщност, че предстоят още състезания и Математика без граници, което също ще се проведе и тази година в Несебър присъствено, нали? Точно така. Добре, благодаря ви за това включване и спокойна, хубава, страстна седмица пожелаваме. Благодаря и на вас също. Любомир Любенов в предаването Сутрин с нас. Така приключваме с днешното издание. Този светъл, всъщност е страстния понеделник, Велики понеделник се нарича, като всеки един от дните, които предстоят, има своя особен смисъл и своята особена история преди хилядолетия. А пък ние ви пожелаваме да бъдете здрави тази седмица, да се пазите и да постите не само чрез храната, но и предимно с мислите в главата. Така че хубава седмица ви желаем.